Здравейте, благословени! Здравейте, уважаеми! Обръщам се към моите брати и сестри от всички църкви, Петдесятница, баптисти, Христовата църква в името на Исус, да ви помоля всички църкви да ме подкрепите в духа с молитва на 8 декември от 14 часа в факултета, квартал факултета в 75-то основно училище Тодор Каблешков. Неделя е ден, който всички ходиме на църква, молиме се, пееме и затова съм го определил да е 2 часа, да може да имате време да се придвижите спокойно до училището на квартал факултета. Подкрепен съм от всички църкви в квартал факултета, от всички, имам с всички пастори, с хваление. Дори поканих едно хваление, което е от факултета, да величаем името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Единствено и само искам да ви помоля истински да ме подкрепите духовно. Мен и членовете на моето семейство, защото всички знаете във факултета какво се случва. Какви бунтове има, искат да убиват, искат да разчленяват 10-15 човека, които са зависими с наркотици. И въобще не знам за какво го правят. На мен ми е свидетел Исус Христос ми е свидетел, че аз не знам за какво го правят. Явно подбудени от други сили, които се ги бутат на очета да съгрешават, да правят глупости. Затова не моля да дойдете да ме подкрепите. В 14 часа на 8 декември 75-то основно училище Тодор Каблешков, квартал факултета. Подкрепят ме всички пастори, лично аз говорих с тях, всички църкви. Заповядайте, ще имам благословения за моя рожден ден. На 10 декември имам рожден ден и искам да благославям целия квартал. Поръчал съм няколко тира благословение, няма да казвам какво, ще видите. И не го правя, защото аз в момента, както казах, имам нужда и ме е страх от тези наркомани, че ще ме изселят, ще ме махнат, ще ми запалят къща, ще ми убият децата и внуците. А го правя единствено и само, за да може да се помолиме ние с вас заедно, без да ги коментираме тези хора, да величаем името на нашия Господ и Спасител Исус Христос и да помолиме факултета да стане християнски център. В името на Исус. Амин. Бог да разруши делата на дявола в факултета, да премахне от квартал факултета наркоманите, да премахне бедността, да премахне неграмотността, да премахне безработицата, да премахне мизерията, да премахне проклятието от квартал факултета и да стане факултета християнски център. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Моля Господ да го направи. Моля Господ да следва със силата на Святия си Дух върху нас, върху всички нас, които ще сме там. Да поръси кръвта си, драгоценната си кръв върху всички нас, върху синовете ни, върху внуците ни, върху снахите ни, върху зетовете ви, върху челята ви, върху ръцете ви, върху бизнеса ви. Святия Дух да слезе върху вас. Силата, мирото на Господа да бъде върху вас. И никога да не ви напусне, защото сам Исус Христос е казал, който пие от моята вода, никога няма да ожаднее повече. Слава на Тебе, Господи, че ми избра за себе си. И Ти благодаря, че му опазваш от враговете ми, както Елисей в Царе. Цитирам Библията, какво ни казва в Царе. Как сирийският цар е изпратил войски, хиляди, да го вземат Елисей от Израел, пророк Елисей. Искаха да го убият, защото Елисей знаеше в стаята си какво говори цара на Сирия. Тогава слугата на Елисей каза, господарю, ще не убият, оградени сме. И Елисей се помоли и каза на Господа, Господи, отвори очите на моя слуга, за да види, че ние не сме сами. Тогава Господ отворил очите на слугата на Елисей и видя ангели с огнени колесници.
обкръжили са враговете на Елисей. И Елисей е казал на Господа: Господи, порази враговете ми с слепота. И бяха поразени. Сега, Господи, аз те моля, като Твой слуга, като служител от Петдесятата църква, на Твоята църква, Господи, който си ме възкръснал от мъртвите, който си ми отворил очите и бях 2 години, бях 100% сляп, а сега виждам и имам 120% зрение. Не само, а съм повече от жив, защото съм Христа Исуса. Те моля да премахнеш и да разрушиш делата на Сатана в името на Исус Христос. Да създадеш и да направиш, Господи, мой Исусе Христа, християнски център във факултета. Да премахнеш всяко зло, всяка злоба, всяка завист, всяко насилие, всяко проклятие, наркомания, алкохолизъм, безработица, неграмотност. В името на Исус Христос те моля, Господи. Дори днес, сега, в този момент, ще направя едно нещо, което е много силно. Ще поканя аз, Кирил Киров, японеца, враговете, момчетата, които скандираха, че ще ми бутнат къща с багера, че ще ми убият внуците, ще ги разчинат, че мен ще ми застрелят, че ще ме убият. Приканвам ги, момчетата, всичките, да дойдат там на 14 часа, на 8 декември, 14 часа в 75-та основно училище, да дойдат същите момчета, които искат да му убият мен и членовете на моето семейство. Призовавам ги сега с мен да дойдат при Христа. Ще им проста и Бог да им прости, за да може наистина да стане факултета християнски център. Ако те не се занимават с наркотици, ако те не се занимават с насилие, ако те не се занимават с сводничество, ако те са безупречни и нямат грехове, нека да дойдат. Нека да дойдат при Христос. Нека да дойдат при Исус. Исус е простил на Мария Магдалена и тя стана апостол. Прощавам ви, защото съм вярващ, защото съм Христов. Елате да ви благославям аз там, ако ще дойдете, да видите християнски ценности да имате вие. Няма да ви назова имената, вие сами ще ги кажете. Елате! И не го правят това момчета от страх, защото съм много страхлив, много ме оплашихте, много ме страхувате. Правя го заради моя Господ и Спасител Исус Христос, защото Той заслужава. Ето, подавам ви ръка и ви викам, каня ви да идвате с мен при Христа. Елате да величаваме Господа заедно. Елате да издигнете ръце и да искате прошка. От мен да ви простя, за да може и Бог да ви прости. В противен случай, нищо добро не ви очаква. В противен случай, нищо добро не ви очаква. Ще лежите по затворите. Ще страдат децата ви, ще страдат внуците ви. И това не е добре, защото продължава живота. Живота продължава. Самите вие сте на по 44-5 годишни. Имате вече внуци. Не дайте да бутате децата ви в този кошмар. Не ви е нужен. Доколкото това, че мен ще ми селите от квартала, ще ми бутате къщата с багери и поканихте едно лице, което е организирал стрелбата на сина ми, искам да ви дам един съвет и ще взема Библията тук. Пред цяла България искам да го гледат това. В името на Исус Господи, в името на Отца, Сина и Святия Дух, бъди ми свидетел. Аз, брати и сестри, не знам за какво протестират тези момчета. Не знам откъде идва тази злоба. Не знам за какво става дума. Нищо. Потикнати са от други сили. Моята борба не е плътска борба. Моята борба е духовна борба. Духовна.
защото Господ ме е спасил и Господ ме е изцелил и ми отвори очите да вода народа си от фараона, да го изкарам. Дори ми го казал в 2006 година, да изведа народа си от фараона, от робство. И аз не знаех какво да кажа. Господи, не те разбирам. Как да ги изкарам от фараона, как да ги изведа? И имах отговор. Фараона, днес преобраз е Сатана. Оковите на Сатана, които са оковани с алкохолизъм, с наркотици, с проституция, с нарушения, с убийства, с кръв, беззаконие. Това е да изведа народа си от това нещо. Подкрепен съм от много братия, да не казвам от всичките. Елате, молете се за квартала, молете се за всички квартали, в Филиповци, в факултета, в цяла България, циганската и ромската общност да се молят пасторите, защото Господ е оставил царе свещеници долу на земята. Царе свещеници. Да ги слушаме тех да не водят. Има царе свещеници, които си гледат само джоба. И ние много го знаеме това нещо. Всичките го знаеме. Ще отговарят пред Бога. Пред Бога ще отговарят. Апостол Павел си е дал живота за Христос. Апостол Павел в Библията каза, че за него е привилегия да е окован с вериги заради Исус. Апостол Петър е искал да го разпънат надолу с главата, защото каза: Господи, не съм достоен да съм разпънат като теб. Ние какво правиме за Христос? Ние какво правиме за Христос? Страх не е. Ако утре дойде някой във вас и ви казва да си затворите църквата, ще я затворят много хора. И не искам да обиждам моите пастори и моите братия, но искам да се смилят и да се замислят какво правят. Молете се за кварталите. Молете се за децата ви, молете се за внуците ви, да не посягат наркотици, защото е много страшно. Много хора са умрели от наркотици във факултета. Няма да цитирам имена на тия момчета. Аз казах преди малко. Аз, Кирил Киров, японеца, каня ги и ги призовавам сега с мен да дойдат в Христа. При Христа. За да може заедно с тях, с тяхните деца, с тяхните внуци, с тяхното потомство и моето потомство и всички потомства, още по времето, когато напуснаха 13 племена, не 12 племена, а 13, защото 13 се е загубило някъде, левитите, това сме ние, циганите. Елате! Елате! Не да вървим 40 години в пустинята, както Моисей ги е извел, а да вървим по пътят към рая, заедния. Насилието нищо няма да ви носи. Ще лежите по затворите, момчета. И няма да може да убиете никой. Няма да може да убиете никой. Няма да може да ме изгоните от факултета. Вие дори ме мотивирате да отида сега в факултет и да остана там до края на живота си. И не за да друго. Единствено и за това, само за това, че вие искате да напусна там. Ще ви призная нещо. На вас, момчета. На мен не ми хареса да живея в факултета. Аз съм напуснал от 12 годишен. И аз моите пари не съм ги направил в факултета. Буквално днес сме, не знам коя дата, ако не бъркам, 4 декември на 2024 година. Днес плащам 200 хиляди лева данък. Днес го плащам. Научете се да плащате данъци. Научете се да си плащате данък сграда и на къщите ви. Научете се да сте коректни. Насилието нищо няма да ви носи. Нищо. Насилието ще ви унищожи. Допуснахте групировки да влизат във факултета. Защо? Че са ви дали 100 000 лева да работите. За да изкарате по 2000 лева всички тия момчета, не искам да ви назова имената. 2000 лева на месец.
Аз няма да работя бързи кредити, защото ви казах, че този бизнес е никакъв за мен. Аз съм способен и съм финансово стабилен да откривам банка. Защо не съм ви дал пари? Не съм ви дал пари, не съм ви подкрепил, защото не искам насилие. Знам как ще съберете парите от хората. Иначе, ако сега искате да ви дам няколко милиона, моите момчета, да строите, да градите, да направите хубави неща, да имате добавена стойност, елате. Елате, ще ви науча да правите бизнес. Да видите как се прави бизнес. Елате да ви науча. Аз много българи съм ги научил да правят бизнес. Много хора са станали милионери покрай мен. Събрахте се 15 човека там, искате да вземете багери, да запалите къщи, да разчленявате, да убивате. Не ви е нужно това. За какво ви е? За какво ви е, че някои българи ви потикнаха да направите авторитет на моя гръб, да ме излагате до такава степен, на тази възраст, която съм, че вие не знаете ли, че за 61 години аз не съм се карал нито с един цигарин. Никога. Никога. И Христос ми е свидетел. Исус Христос ми е свидетел, че аз нямам конфликт с цигани. Никога. Дори нещо повече. През целия преход цигани, които са имали проблеми с групировки, с мафиотски структури, някъде нещо, с работни, с началници в работи, ми цитираха имате знайно и незнайно. Дори са ме заплашвали мен цигани с моето име, че ще ли да викат Киро Японеца да ме пребие и те говорят с мен по телефона. Например, сводници, където там един казва, че аз съм си бил поръчал. Не, вие ми цитирате името и уронихте престижа на бизнеса ми, на живота ми, на лицето ми, както на мен, така и на членовете на моето семейство. Призовавам ви, наистина, в името на Исус да го направите. Дайте си децата да учат. Научете децата ви да знаят чужди езици да говорят. Не ги правете сводници като вас. Не ги правете наркотрафиканти. Това наследство не им го дайте. Дайте им наследство Христово. Христово наследство им дайте. Дайте им наследството на Христос. Защото Христос е казал, че отива там да ни подготви място. Там, където е Той, да бъдем и ние. Амин? Подгответе се. Съвсем скоро ще дойде Исус. Съвсем скоро ще дойде Господа. И ще не грабне. Но вас няма да ви вземе, ако така продължавате. Не съм сигурен дали и мен ще ме вземе. Признавам си, аз съм агресивен. Признавам си, че съм грешен. Човек съм. Моисей, ще ви кажа, ще ви цитирам Библията. Моисей ви е извел 40 години в пустинята. 40 години. Можеха да минат само за няколко дни, но се оплашаха от великаните, от такива, от наркомани, от алкохолици, от бездейници, от всякакви непослушни типове. 40 години в пустинята обикалял. И знаете ли, точно едно племе след 40 години, който е Господ ги освободил от робство от Египет, искаха да се бият с Моисей. Едно от племената. Амаликовото племе. Амаликовото племе. Искаха да се бият с Моисей, с водача си. Манна небесна ядяка. 40 години са ходили. Колко от вас знаят, че за 40 години Моисей е ходил само с едни и същи обувки, с едни одежди, никога не са се похабили? 40 години. И накрая, Амаликовото племе тръгна да воюва с Моисей, с водача си. Библията ни казва, че когато ръцете на Моисей бяха дигнати близко до Господа, Амаликовото племе ги побеждаваха. Биха ги идолотяните. Той тогава помоли Арон, брат си и сестра си Мириам, да го подкрепят, да му повдигнат ръцете, че му се изборяват ръцете и те са му подложили патерици и да му държаха ръцете да са близо до Господ и тогава надвигаха Амаликовото племе. Преобраз днес
тази война, тази подкрепа и вдигане на ръце на Моисей е духовната подкрепа. Затова ви каня и ви моля да дойдете да ме подкрепите, да държите ръцете ми, да се издигнете до Господа, както и вашите, за да имаме връзка директна с Господа, да можем да победиме злото. Защото Исус каза, че злото се побеждава само с добро. Днес в преобраз е точно това. Духовно, когато се изморяваме, когато сме немощни, когато сме изморени, когато спираме да се молиме, когато се отдалечаваме от Христос, ние бъдем победени. Но когато сме подкрепени духовно, когато сме силни в Христа, когато са ни издигнати ръцете до Христа, когато сме по-близо до Христа, ние сме победители с Него в името на Исус. Аз вярвам. И това ми е най-голямата сила, защото Христос каза, че твоята вяра те изцели, но жената с кръвотечението. Той не е казал вярата на Авраам, не е казал вярата на Петър, на апостол Павел, на дякон Стефан. Не. Нито на Йоан. Казал е, твоята вяра те изцели. И всеки един от нас, ако вярва в Христос, ще бъде изцелено. И всеки един от нас, ако вярва в Исус, ще бъде победител. И всеки един от нас да му бъде според вярата. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Сега ви благославям. Благославяме с драгоценната кръв на нашия Господ и Спасител, който даде себе си заради нас. Който ще остави Царството Небесно и дойде преобраз, човешки образ е приел. За да се качи на кръста, да го приковат. Да прикове на кръста всяко едно проклятие, всяка една безработица, всяка един наркоманизъм да прикове на кръста. Болестите, смъртта прикова на кръста. Смъртта не можа да го докосне Исус. Не можа, токи удреше смъртта, не можа да го докосне Исус смъртта. Даде себе си, за да може да бъдем спасени. Един ден да бъдем с Него в рая. В името на Отца, Сина и Святия Дух ви благославям и ви оставям всичките, дори и враговете ми, агресорите, ги оставям в ръцете на Исус Христос. Бъдете благословени. Очаквам ви на 8 декември от 14 часа в квартал Факултета, 75-то основно училище Тодор Каблешков, евангелизация. Подкрепен съм от всички пастори в факултета. Заповядайте, елате хора. Бог да ви благослови. В името на Исус. Амин.